Уважаеми дами и господа, уважаеми граждани на Република България, добре дошли на втория митинг в град Исперих. Справедливо управление, промяна за социална справедливост. Благодарим ви, че се отзовахте на поканата да изявите гражданската си позиция. Благодарим ви, че сте смели и доблестни хора. Благодарим ви, че възстанахте срещу неправдата, задкулисните игри и манипулациите на кмета и хората около него. Благодарим ви, че не се поддадохте на заплахите на кмета и на манипулациите на председателя. Благодарим ви, че подкрепихте единствения по рода си митинг, целящ оставката на кмет на община в историята на Исперих. За съжаление, нямаме друг избор, приятели. Ние го избрахме и ние сме длъжни да го отзовем. Ние сме в правото си да покажем на цяла България, че сме сгрешили в избора си и искаме да се поправим. Законът ни дава това право. Искаме да освободи това място, за да го заеме друг по-достоен общественик. Общественик, който мисли за гражданите, а не за лична облага. Както знаете, на предишния митинг искахме възстановяването на господин Даян Сашев и му дадохме срок, в който да даде някакъв отговор. За съжаление, отговорът беше доста неочакван. За пореден път доказа, че не заслужава да представлява цялата ни община. Това не може да се сравнява с Тепих за борба. Това е обществен пост, който изисква отговорно поведение, поведение, с което да се покаже обществена ангажираност и съпричастност. А не физическа сила и техники от борбата. Тук не се борим, господин кмет, а отстояваме гражданска и обществена позиция. За да се реши този проблем, страните трябва да притежават някаква ценностна система. За съжаление, при вас тя липсва, а това означава, че с вас не може да се преговаря. Точно за това мислим, че вие не заслужавате този пост. Освободете поста незабавно. А ако имате нужда от финанси, започнете бизнес в частния сектор. Не може да ни заплашвате и тероризирате. Ние сме ви дали тази власт, а вие ползвате срещу нас, без да сме нарушили законите. С тези плитки номера само доказвате, че не сте на това ниво, за да ни управлявате. Много сте елементарен. Няма да ни оплашите, господин кмет. Няма да ни сломите. Мислим, че най-разумното за вас е незабавно да напуснете това кресло, защото нищо добро не ви очаква. Не може да придобиете и депутатски имунитет, за да се скриете от правосъдието, защото вече нямате и поддръжници. Проявете малко доблест и напуснете, за да възтържествува справедливостта. Със всеки следващ ден на този пост вие нанасяте невъзвратими загуби на гражданите. Не можем и не искаме да чакаме изтичането на мандата ви 9 месеца. Са много време. Може би за 9 месеца искате да построите още една или две вили? Добре, нямаме нищо против, но не го правете с нашите пари. Може и да сте успели да замъжите финансите, с които сте построили вилата, но нали всички знаем как я строите, господин кмет? Защо си мислите, че този народ е толкова прост? Няма смисъл, господин кмет. Вие загубихте общественото доверие. Затова е редно да напуснете веднага. Оставка! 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 Уважаеми юнаци на тази община! Уважаеми герои! Много ви благодаря, че не се оплашихте от атаките, които прави господин кмета. От заплахите, които е отправил към наши вахти на този митинг. Колкото и да сте малки колеги, вие наистина в момента пишете историята на тази община. Говорил съм с всички. Всички подкрепят това, което правя лично аз. Всички го подкрепят това. Кмета в момента се възползва от властта си. Опитва се да ме сплаши. Опитва се да ме спре с най-различни техники. От борбата, колеги. Той не може да застане срещу мен и да ми покаже, че е по-достоен да управлява тази община. Той не може, колеги. Да си изкара неговите дипломи, кой е по-знаещ. А не да ми изпраща органите на общината, които даже не си знаят правата. Които даже не са чели законите и идват при мене без да ги прочетат. Уважаеми граждани,
Мисля, че от 20 години насам трябваше да излезе поне един човек от нас и да каже истината пред очите. Съжалявам много медиите, които не присъстват тук. Съжалявам много медиите, които се поддадоха на натиска пак на тези същи хора. Нова, всички са оплашени, колеги. И какво правим от тук насетне? Какво правим, колеги? Кажете ми, приятели. Не дойде ли времето, когато ние сами трябва да се вземе съдбата в ръцете? Не дойде ли времето, когато трябва, когато гласуваме, да помислим за кого гласуваме? Не дойде ли времето да върнете лентата 10-15 години назад и да видите как всички сме стартирали наравно и как изведнъж някои много забогатяха и сега с това богатство и власт се опитват да ни оплашат, колеги. Предупреждават ни, че ако не можеш да застреляш едно прасе, диво прасе, това прасе ще се върне обратно и ще те охапи. Няма да сме ловци, колеги. Тук става въпрос за граждани, които си търсят правата, колеги. Тук става въпрос за това, че сме сгрешили в избора си. Тук става въпрос, че сме назначили там, сме избрали хора, които работят само и единствено за собствената се облага. Когато предлагах тези детски градини да се правят с граждански договори, техните счетоводители се опитаха по най-тактичния начин да ми обяснят, че нарушаваме интересите на някои хора от тази община. Защото един ремонт на детска градина, ако струва 1000 лева, колеги, приятели, те се опитват да го дигнат на хит на 10 000, за да може другите 9 000 двама трима да си ги поделят. Това е самата истина, колеги. Аз не бях удобен, защото исках нещо да се направи за тази община. Официално заявявам, аз в тази община няма да се връщам на работа и всички това да го знаят. Просто осъзнах, от 7 години аз съм бил заблуден. Аз съм мислил, че в тази община има справедливо управление. Аз съм си мислил, че всички хора, които бяха около мен, по някакъв честен и доблестен начин са забогатели. Не съм против тези хора да забогатяват, но искам тези хора да не забогатяват с нашите пари. В тази община се управляват милиони левове и тези милиони левове трябва да заведе точно къде, какво е отишло. Не може 4-5 човека от тази община с нашите гласове да взимат властта в ръцете и после пак да ни плашат. Да ни принудят. Единственият начин е на следващите избори. Да видите кои са тия хора, да се осъзнаете, върнете се, помислете малко в отминалото и ще разберете какви грешки сме допуснали ние. Не са виновни те. Виновни сме ние. Виновни сме ние, защото не си познаваме кандидатите. Цялата община страда. Разговарял съм с много хора. Цялата община страда в момента заради това, защото ние не сме си избрали хората. Да не продължаваме повече да даваме власт на тези хора. Да ги помолиме да си напуснат тези постове, за да има някаква справедливост. За да може, когато на някой има нужда от някакви средства и минимални да са, да може да разчита на тази община. Говоря ви, бях сред тях и просто бях учуден. Как е възможно такова нещо? Как е възможно ние българите, ние гражданите на тази община да недоволстваме? Да си траеме всъщност. Вие знаете, че най-силният натиск е гражданският натиск, колеги. Това е само началото. Ние като граждани можем постоянно да присъстваме на техните сесии на Общинския съвет. Можем да изискваме документи какво работи, защото тази община е длъжна да работи за нас.
Тези хора, които сме ги избрали, са длъжни да работят за нас, а не против нас. Те са длъжни да предоставят услуги на нас, гражданите. Когато встъпих на тая длъжност, най-голямото ми желание беше да се направи някаква голяма зала, в която да си провеждаме и сватби, и други мероприятия. Колеги, веднага ми се отговори: не, не става, няма финансов резултат от тази зала. Това е много спорно, дали ще спечели тази зала или няма. Но нали за това е общината да предлага социални услуги, социална справедливост. Възможно общината вместо 5 години да си възстанови тези средства за 10 години. Но тогава ще да бъдат доволни и роми, и турци, и българи. Защото ромите са скъпи оркестри. Искате по-дълго времето, 2-3 часа да продължат сватбите им. Но българите не са длъжни да ги слушат. Разбирате ли какво става, колеги? Поддържа се постоянно социалното неравенство, държат ни на ниско ниво социално, за да могат после да ни контролират. Нарочно ни дават шанс, за да може после да кажат по време на избора: ей, ние ще направим това за нас, за вас. Не става въпрос за мене, колеги, става въпрос за вас всичките. Благодаря ви много, вие наистина сте смелчаци. Вие наистина не се плашите от камерите, които са на общината тук. Нали знаете, че някои камери са изпратени директно от кмета и ви снимат в момента, и утре дори ден ще бъдете привикани при кмета. И да ви се държи сметка защо сте излезли на този митинг. Защото искаме оставката на кмета! Затова ви моля, тръжте се един за друг, когато всичките граждани на тази община сме заедно и искаме справедливост, никой нищо не може да ни направи. Благодаря ви, колеги. Някой друг, ако иска думата, може да заповяда да се изкаже. Сега искам да говоря от името на гражданството на град Исперих. Да. За деянията не на един, ами на двама олигарси, които аз от 20 години се боря с тях. Значи става въпрос за милиони щети на община Исперих, за които аз разполагам с обвинителен акт на Гюнай Хюсмен и на господин кмета. Значи господин кмета разполага с 69 обекта в района на община Исперих. Значи магазини, сгради и тем подобно. За които също съм сезирал главна прокуратура и за тия си деяния тия хора трябва да бъдат, те си знаят място къде. Значи, не може един общински председател да бъде освободен като кмет и след това разстояние на 15 години той да бъде председател на общинския кмет, на община Исперих. Значи за тая дейност има вина лично лидера на ДПС Ахмед Доган, който им отваря пътечки как да крадат, откъде да и как общински сгради да бъдат разграбени в района и на други места. Нали? Нека Гюнай Хюсмен да каже как е взимал тая гора до завет. Как е взимал замъка. Когато аз в него ден съм бил разпитван в ГДБОП за този замък, който струва милиони левови щети. Този замък е направен с общински пари, а не с парите на общинския кмет в момента Бейсин Басри. Значи, Бейсин Басри има фирма Бейтс, се казва. Фактически е сънародник на фирма Бруда, която фирма предено около навсякъде общинските сгради ремонтират те, дърводелските работи отиват на Бейсим, на баща му в работилницата. Значи много щети, много злоба. Значи ще искам гражданството да натиснете, тук имам един обвинителен акт на Гюнай Хюсмен, където са прани 48 страници, 48 страници, където фактически той е злоупотребявал със служебно положение. Издавал е документи с невярно съдържание. Работил е милиони декари общинска земя. Разграбвал е много имоти. Разпродавал имущество на общината като на бащения. Даже сгради раздавал, където трябвало да се построят офиси на общината. Значи, ви казвам, това е новата Лозана. Там трябвало да има общината офис. Той офис го няма, той го продава.
след като са разкарали аптеките, как беше този, бе? Варна. Марешки. Марешки си, човека си дал документи, искал да закупи едно петно, да направи аптека. Последствие, те с Кабил Мехмед Капсито унищожават някакви документи негови и човека не може да се яви да вземе за аптека място. А последствие, Гюнай Хюсмен и Кабил Мехмед играят заедно, там качват някаква цена от 300 лева и готово вземат целия лозаната от това. Последствие това място, лозаната е продадено на Фикрет, не му знам другото име, как се казва, дето управител на лозаната. Значи, такива набези те са направили с 15-20 години назад. Нека да се проследят. Кой построил замъка? Аз твърдя, че общината е построил. Защото всеки ден са до мене живее там, аз го виждах. Общински работници по цели дни работят у БСИМ и по фирмите му. Разбира се, а в същото време трябва да са на работа. Друго, от НАП имам писмо, благодарствено писмо, за което благодарят за тия 69 обекта. 35 на баща му, 34 негови. А кой ги прикрива? Мога да ви кажа. Районна прокуратура и окръжна прокуратура Разград. Точно поименно мога да кажа на прокурорите имената, които доскоро мислеха, че те са неуязвими. Не, аз ще сезирам и главния прокурор, нека тия хора да бъдат проследени. Благодаря ви. Някой друг, ако иска да говоря, да заповядам. Заповядайте, господин. Добър ден от мен. Казвам се Димитров. Аз и предния път взех отношение. Изказвам се в качеството си на гражданин на град Исперих. Между другото, занимаваме се с политическа дейност. Няма значение от коя политическа партия. Но трябва да ви кажа, че явно нещата в България се променят. Щом до такива доскорошни членове на ДПС осъзнаха, че само върхушката гледа своите интереси, това вече ме радва и аз съм убеден, че промяна трябва да има. Аз съм правил срещи и с кмета, правил съм срещи и с господин Хюсмен, с който се познаваме от дълги години. Аз съм казал, че ние не искаме да се борим против мюсюлманите, а искаме някакъв баланс. Защото на тях им казах, примерно в град Исперих 2011 година, при самоопределените поетноси, което не е политически, а е административен акт, се оказа, че в град Исперих, град Кобрат, град Лозница, българският етнос е почти два пъти по-голям от мюсюлманския. Но присъствието на българския етнос в структурите на общината и на всички организации, които са на бюджетна издръжка, почти липсва, да не кажа напълно. И тогава дадох един елементарен пример. Господин Бейсин, защо, примерно, имаше един замкмет от български етнос, сега го няма? След това имате четири дирекции. Али двете да са на християните, двете на мюсюлманите, да има някакъв баланс и да си живеем, както сме живели до сега, мирно и спокойно. И така трябва да бъде според мен. Ние не желаем българския етнос да влизам в пререкане с други религии. Всеки има право да се определя и да се изпълнява своята религия, но при нас ние няма как да ни живеем заедно. Така е било и така ще бъде. Не може да се противопоставяме. Аз, според мен, наистина ДПС, както казват по всички медии, малко така прияде с властта. Може би, защото това се дължи, че бяха във властта горе в ръководството на държавата. И тук по места те помислиха, че вече всичко е тяхно и са безнаказани. Но това, което виждам днес, защото тук основно гледам са само от мюсюлмански етнос, малко има от български етнос, това вече, дето ви казах преди малко, ми радва, защото виждам, че ще настъпи промяна. Аз съм за решаване на въпросите между двата етноса, но открито пред всички. Виждам, че нещата в България все още се движат така в посока на оплюване на хората, които се занимават с политика. Аз предния път ви казах, ако някой не е участвал, че се занимавам с политика от месец януари тази година. И тя причината е,
може би и лична до някъде, защото представителите на ДПС, не говоря за всички, явно не подбират своите кадри. Господин Бейсин Кмета, все пак трябва да се радва тук господин Сашев, че го държа 22 дни, защото 2012-та той изгони на 6-я ден един млад специалист от българския етнос, инженер, за това, че неговите родители били против ДПС. Това е направо смешно и обидно. Ето кой създава етническото напрежение. Не българския етнос, а точно той. И за съжаление това се отчита като негатив за ДПС. А може би ДПС не е виновно, но не се подбира кадрите. След това споменах и предния път. Декември месец смениха управител на ВИК Исперих, сложиха един Айдън Ахмет от Малък Поровец, от ДПС, и той 6 човека, само етнически българи, от които тримата с висше образование, другите с средно специално трима, още първия месец ги изхвърли веднага. При положение, че там има над 30 човека, които са с 8 клас, но за членове на ДПС. Ето това пак създава напрежение. Не може така да се работи. А господин Сашев, човек с такива възможности, аз между другото се запознах с него преди 10 дни и от 2-3 разговора, които проведох с него, трябва да ви кажа, че господин Бейсин прави голяма грешка. Значи той, вместо да използва неговите знания и авторитет, което ще е добро дошло и за него, той го отстрани. Сигурно има някаква причина, която господин Сашев, като така вече го поопознах, разбра, че той се е противопоставил на някои принципни въпроси и затова е отстранен. Но кой е този човек, който може да оцени за 22 работни дни, дали може да се справи с задачите или не? Както и ви казах, случай от 2012 година, за 6 дни екипите на ДПС тук по места, които имат средно образование, оцениха, че един с висше образование не може да се справи с задачите и го освободих. Това е смешно. Не бива така. Сега виждате, че в момента ръководството на страната е от други партии и не е удобно много за ДПС в момента, но за съжаление те сами са си виновни за това. Защото простият пример, който дадох тук за община Исперих, се отнася за всички 36 общински кмета на ДПС. Ако те бяха погледнали нещата така, да има някакъв баланс, нямаше да има и такова напрежение. Но сега, казват, не трябва, нали, да се продължава да се прави чистка. Значи това не е чистка. Не може, когато ти си махна едни хора, сега да изпълняват програмата със същите хора. Това е нормално. Така че ДПС сега в властови позиции, които са по места в общините, няма как да им се въздейства. Защото по изборния закон е така. Но аз ви казвам, че съм направил предложение да се промени една алинея 2 на член 46 от Закона за местното самоуправление, която е дискриминационна спрямо населението на административните центрове, т.е. на общинските центрове. Защото ви казва, че от 36 кмета на ДПС сега, които са общински, в 19 града от тях български етнос е два пъти повече, а няма представителство никъде. И затова ще искам тези градове, ще направим предложение в Народното събрание да се промени това нещо и в тези градове сами да си избират ръководството. Защото на практика се получава така, че в община Исперих от 24 населени места, 24 кмета на ДПС. Нищо, че в Малък Поред се казва Илия. Той е председател на ДПС-то там. Така че това за мен не отговаря на действителността. И ето защо ние сме предприели тези мерки и трябва да ви кажа, че в градове като Исперих и Коврат ние ще предложим от българските партии, говоря, както каза и Бойко Борисов, ние ще предложим и мюсюлмани, но хора, които са специалисти, които са способни, както вашия господин Сашев тук, да дойде при нас и да управлява този град или другите градове. Но за заключение искам да ви благодаря за вниманието и да ви кажа, че много се радвам. Виждам, че сте малко, защото все още страха е голям, но трябва да се преодолее. Благодаря.
Някой друг, ако иска да заповяда, моля да дойде. Заповядайте. Госпожи и господа, граждани роми, аз тук съм излязъл, за да изразя волята на 90% от вас. Преди всичко, защо сме тук? Аз съм тук, за да протестирам за това, че се подиграват с моят вод. Браво! С моя вод, ДПС-то се подигра с моя вод. Защото ми обеща, че аз ако гласувам за ДПС, аз ако дам моят вод за ДПС, ще се постави заместник кмет от моето, нали, от циганския етнос. Затова аз идвам и протестирам. Защо се подигравате с моя вод? Защо се подигравате с вода на циганите? Затова съм тук. Ето затова ние не бива да се подаваме на обещания, леки обещания. Не за друго, а леки обещания. Подигравки с нашия вод и затова каня всички тук присъстващи хора, като си отидат, да помислят на кого, кога да подадат своя вод и пожелавам на всички да помислят малко, защото съединението прави силата, момчета. Някой друг, ако иска да говори, моля да заповяда. Виждам, че все още страхът продължава. Аз, както казах, вие сте героите, юнаците. Наистина, този вод, този протест, по принцип го бяхме замислили като граждански, като на цялата община. Виждам, че по-голяма част тук сте роми. Знам, че атаката, която искахме да направим, получихме контратака. Въпреки това, много ви благодаря. Наистина това са този митинг ще даде урок и се надявам, че някои хора ще се вземат поуки от този митинг. Защото зад всеки вас, аз съм сигурен, че стоят още 5-10 човека, познати, роднини, приятели. Защото ако тук сте пак, не знам колко сте, но знам, че вие сте една съществена част от тази община. Знам, че дойдоха хора, които в момента по някакъв начин са преплетени личните им интереси и се притесняват за хляба си. Нормално е, не ги упреквам. Но пак искам само да кажа, със страх нищо няма да постигнем. Апелирам, моля ви, проявете малко смелост, за да са добре вашите деца, за да са добре вашите внучета, за да живеем наистина в една европейска държава с демократически принципи. А това означава, че всеки един човек може да изразява волята си свободно, без да се притеснява, че ще бъде нападнат след това, че ще бъде отнет на същия му. Бъдете смели и ще успеем. Благодаря ви много. Благодаря ви много.